помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Ами, мисля, че тръгнаха първия гейм доста мощно, така и насъхано. Искаха да вземат победа на всяка цена, при положение, че вчера паднаха с 3-0, но след първия гейм добре, че ние стабилизирахме нашата игра, излязахме от тази ситуация и спечелихме една победа доста важна за нас. Два мача показа, че не си забравил основа в играта на тези момчета, които бяха в Техеран. Вижда се в играта, така както... Ами, затова сме отбор, тренираме заедно, готвиме се всичките заедно. Има конкурентно способни момчета. Пак 15 човека, 16 човека сме разширен състав, които всеки ден сме заедно и израстваме. И дай Боже всеки му да сме живи и здрави, се пожелавам най-вече на отбора и само победи. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.